Аз съм Нанси, на 20 години и от село Юнаците. Израснала съм в село Юнаците. То се намира на 8 км от Пазарджик. С моето семейство водим обикновен начин на живот. Имаме различни видове животни. Занимаваме се частично и с земеделие. Отглеждаме различни култури, домати, картофи, краставици. Смятам, че една мис България трябва да притежава чар, красота, интелект и да бъде много естествено. Всяко едно момиче може да притежава тези качества, без значение дали е от село или от град. Това, че съм селянка, не означава, че съм селяндурка. Двете неща са много различни. Че съм израснала в село, изобщо не означава, че някоя ме превъзхожда с нещо друго. Може да има много по-глупави хора от мен, които са израснали в София, в Париж или където и да било. Занимавам се с мода отскоро. Била съм на няколко ревюта, но са били на сравнително ниско ниво. Бих искала да стана известна и да изкарвам средства чрез тази работа. Смятам, че това би ми помогнало много и в модата. Доста хора, които са участвали в различни предавания, са успяли без особено образование. Защо и аз да не мога? Най-важното нещо в живота ми в този момент смятам, че е връзката ми с приятеля ми. Той е волейболист, играе в националния отбор и се казва Добромир Димитров. Най-много със сигурност ще ми липсва точно той. Не си представям ден, в който да не го чуя. До сега не ми се е случвало никога и смятам, че ще е много трудно. Да не се виждаме малко или много, имам някакъв опит. Не е лесно, но се справям. Но с това и да не го чувам и да не знам как е и какво прави, ще ми е много трудно. Доста плача, когато ми липсва. Смятам, че ще има голяма конкуренция и борба за короната. Очаквам от тях да се държат подобаващо и да не ме дразнят много. Надявам се да не слагам маски. В момента няма как да знам, понеже е възможно да искам да изградя дадена стратегия, за да стигна до финала. На всичко съм готова, за да защита това, в което вярвам. Мисля, че е време мис България да стане едно наистина българско момиче. Момиче от по-простите слоеве на обществото.